Здравейте, били мои добре, дошли в поредното видео от поредичката на Euro Truck Simulator 2. Отдавна не съм го казвал това нещо, но излезе ли много интересен автомобил в сайтовете, които ни предлагат модовете, т.е. сайтовете, които аз ползвам за модове на Euro Truck Simulator, а именно ладечка. Една много приятна ладичка, мили мои. Сега ще ви изложа петица или седмица. Някой от вас ще каже, че петича, друга седмица. Аз мисля, че е петица, няма значение, няма да спорим около това нещо. Но, мили мои, днес ще се забъркаме за този руски автомобил, защото все по-рядко ги виждаме по пътищата. Аз виждам, може би, на ден на... или не знам дали всеки ден виждам такъв, но може би 2-3 пъти в седмицата виждам такъв автомобил. Разбира се, вие ако имате някой комшия, който има такъв, виждате всеки ден, но ботчето е много приятно и затова днеска мисля да го разгледаме. Пожелаваме приятно гледане, благодаря ви, че се абонирате за канала, благодаря ви, че сте тук, благодаря ви, че сте отделили от времето си, за да бъдете тук. Сега по-интересното е, че имаме един 280 конски сили вате автомобил. Не знам дали не сред 280 конски сили, но да рече вече 280 коня с 5 предавки. Може да направим и 4 степенна механична или 5 степенна механична. В случая аз съм избрал 5 степената механична. Може да изберем един цвят. Но по-интересното, което е, че и на което искам да ви обърна внимание, е, че мода няма много неща, които да променяте. Затова ще почнем да ви разглеждаме малко по малко и ще ви покажа една тънкост. Най-вероятно вие вече знаете, но тези, които не знаят, ще му обърна внимание на нещо, за да знаят в бъдеще и да си правят автомобилите по-интересни. Сега тук виждате, вие не виждате вляво, но няма какво да избираме. Имаме някакви брони. То е малко интересно, че по-нагоре тук имаме брони с цвета на купето, което е интересно. Интересно, бъде, какво имаме? Имаме прагове и някакви тунинг неща. А тук отдолу имаме, какво е това? Имаме подброня. Как да видя да завия? Аха, имаме подброня и имаме някакъв черен. Лип ли е черен? Ама е тот по-скоро. Чакай да върна малко. Ай, тук горе, ако променя това. Да, по-скоро имаме някакъв черен лип, който е тук отдолу, така по този начин. А иначе имаме цял боди кит. Цял боди кит ли, бе, бе? А тук отзаре защо се бъгва така? Защо имаме хем боди кит, хем задна броня нещо? Или какво е това? О, имаме даже и спойлер. Бате, имаме даже и спойлер. Те спойлери, ако не се лъжи, или бяха пластмас, или бяха едни гумирани такива. Но няма да избереме това. Ще избереме по-скоро, тъй като тук отзади се бъгва бронята. Ще избереме, ще дойдем тук долу, горе и тук, и тук, и ще сложим ето това. Ето това беше много модерно, бе, братле. Ей, така ще я направя. То даже ако може, също беше много модерно да им махнат броните, да ги оставят така без брони, но ние ще си оставим с брони. Просто причина, че отзади не са направили да мога да махаме броната така. Друго нещо, на което трябва да ви обърна внимание, това тук не знам какво е, няма, не мога да го избера, но друго нещо, на което искам да ви обърна внимание, е, че нямаме джанти. Единствените джанти, с които разполагаме, са ето тези. Затова, мили мои, съм свалил тук един мод на Honda. И на Honda Civic, и тук от Honda Civic имаме много джанти, които допълнително ще дадат една така персонализация, една красота на този автомобил. И просто аз ще трябва да избера, бате, ту виж, бате, те направо заспаха, братле, това е навратимот ли си? И седят да ги разгледаме черни джантички тук, така, които също стоят много приятно. И така същия вариант сиви и, оу, и те не са зле. Бате! Я да ме сложиме, чакай, я да сложиме тук още така. Ох, майко, каква стойка тук, но те ми идват прекалено големи, не, много ми харесват. Бате, биби, ески, това много зависи какъв човек сте и дали ви харесват такива... Бате, разкрачени. Ога, много е добро. А означава ли това, че имаме тук и вариант, в който да ги направим черни? По-скоро, мисля, че не. Но, бате, много ме кефи така, бе. Не знам, мене много ми хареса така, мили мои. Така, дайте да влезем вътре сега, да видим какво може да си направим вътре. Може да сменим вулана? О, може да сложим Момо! Спортен вулан! Как няма да сложа спортен вулан на тази лада, бе, бате? Как няма? Искам само да обърнете. Мога и топка да изложа тук, така ли? Не, топка няма нужда. Топки имаме достатъчно. Добре, ще сменим само вулана, сега може би ще сменим и цвета. Сега я да видим какви цветове, тук при Металика искам да дойда на милички. Вът е така, брат, което, брат, черна, брат. О, брат, генгста, генгста. Бате, много е яка. Много яка, но мисля да направим червена.
червена, бъде. Но не чакай малко, това червено е много такова искрящо. Ей, така ще направя. Ооо, я. Чакай. Ей, така. О, ще пръсне. Добре, мили мои, готови сме. Се конфигурирали сме, потвърждаваме поръчката и излизаме навънка да видим. Много е яка. Давай тук излизай да видя каква е та красота, дето се направихме. Мале. Више. О, гъватенце, много е кефи. Вате, много е добра, бе. Така, мили мои, къде се намираме? Намираме се в Плевен. Всичко е готово. Да тръгваме. Кой запали, бе? Аз запалих бензинска много. Намерили сме в Плевен, ще слезаме до Пловдив. Защо се намираме в България? Защото ми се караше тук на българска територия. И затова, мили мой, влизам в колата и поглеждам си тук да ви покажа този плюшен салон. И без повече да се мъчиме и да се чудиме. Е, така ще се направя малка. Навигацията палиме. Добре, може ли да излезна само набързо? Чакай малко. Набързо искам да излезна и да пусна фаровете. Къси, дълги. То няма, бъде. То това е. Имаме ли стоп? Имаме. Ха-ха! Бате, как 250 коня? Да не ли станеш има 250? И ръчна имаме. И даваме газ. И тръгваме, мили мой, опътени към Велико Търново. Да. Малко се наместих седалката, слагаме колана и тръгваме, мили мой, я да погледам тук наляво. Следите надясно. Наляво е добре. Ога. След 200 метра, аз толкова съм свикнал. Надясно. Толкова съм свикнал да имам такава мощност в автомобилите, когато надясно. Караме тук в Евротръка, че в момента вилички на фронт, дал газ и тя не мога да отлепи виличката ми. О, брат, че да се огледаме тук и какво става, бе. Аз никога не съм карал такъв автомобил при живота си. Мога ли пред Мана така да е? Мана, дали ще ми позволи? О, брат, лето тук. Мана, дали? Ман, чакай, бе, бате. Или то тук стварен де? Айде векото? Благодаря, братле. Аха, така. Благодаря, чакай. Я да излез отвън къде бе. Ох, майко. Много е яка, брат. Чакай, бе, наляво трябва да завия. Ха-ха-ха-ха. Тя не мога да се набере, бе, братле. Но това е много яка, вате. Вижте какъв як модел. Ева, ватенце. Ева, чакай да си влезе, вате. Може би после ще отида на пистата да видим каква скорост ще добия. Ще вдигнем, ако разбира се, тук не успея да дигна максималната скорост от този автомобил. Ще отидем на пистата и там ще пробваме да дигнем максималната скорост леко. Но няма никакви такова, няма изобщо. Тук е думата спорт. Имаме мигачи. Тук е думата спорт и оставяме някъде другаде. Трета, четвърта. Айде, вате! Дръж се, Велико Търново. Чакай, не. Плевен, дръж се, Велико Търново. Идвам, а Пловдив след малко съм при вас. Много е кефи, вате. Айде, пета. Четвърта. Айде. Ще успее ли? Моля ви се, не спирайте тук, бе, бате. Не спирайте тук, че съм с съветският автомобил и изпреварвам всичките. Айде, на пета съм. Айде, на пета съм с 96 км в час. Айде, много ми е трудно, момчета. Много ми е трудно, но въпреки това изпреварвам, правя някакви неща. Охо-хо-хо. Трета. Айде на втора. На втора са с... Второ са 63. Направо и задавам всичката газ, брат. Те утли за тя тая кола на втора 63 ще гръмне всичко. Къси, дълги. Така, айде четвърта. С 95 км в час. 97. Ще дигнем ли 100 км? Ето 100 км успяхме да ги вдигнем.
Но е много стабилна. Тя може би, защото се движиме с 100 км. 200 метра, завиете надясно. Ей, сега ще завия, бате. Сега гледай какъв завой ще направя. С 115. Завиете надясно. Чакай, чакай, даже ще дам мигач. Леко с този Мерцедес Гаго, бате. Извинявам се. Извинявам се, давай газ, първа, втора. Колко ли ще ме псуват тук, бате? Няма проблем. Милион, много ми е приятно. Айде, чакай да махна мигача. Чакай, че прекаля. О, и ръчката. What? Ръчката за мигача се движи, бе, бате. Имаме ли чистачки? И чистачки имам, братле. Ага, и общо взето всичко имам. Имам ли аварийни? Не знам. Тромба. Четвърта. Айде по завойте. Айде. Аз съм. Чакай, тук много ме висок подлакътник. Леко. Номер на руски автомобил няма спирачки, бе. Той няма, защото няма нужда да спира. Той като руската сила не спира. Чакай малко. Аха, ще успеем ли? Аха, няма да успея, бате. Пазарджик. Къде сте? Трета. Чакай, нещо не мога да натискам се един трябва до край. И не мога да използвам макс... Аха, помощ! Чакай! Четвърта. А, така. Тук мога ли отясно да мина? Виждам се достатъчно широко с моята червена стрела. Вървим на червени автомобили. В The Long Drive сме с такъв червен автомобил. И тук с та... Ето, велико, трътлево, чакай малко. Чакайте, господине, тук мога ли да се процедя? Аз съм с един лек, малък, миниатюрен автомобил. Четвърта, давай. Къде бе, колега? Дайте тук да мина по аварийна лента. А, така... Абате, много е добра жигулката, това е лавадичката. Господа полицаи, извинявам се, дори няма да ме забележите. Аз просто ще прелетя. 124. Какво стана, бе? Тя много се отпуши. Наложим се да посети сервиса, ако смислите, че обслужването на този автомобил е ефтино, помислете си отново, защото тук в играта около 16 000 евро ми се струваше тотал щетата, те се увехтяват с възрастта си и стават още по-скъпи, така че притежаването на такъв автомобил в добро състояние, мили мое, е супер, но влизаме отново в Велико Търно, тук с един Мерцедес, аре бе, бате, дай малко място, чакай, че пак ще се, охо, тук имам леко. Леко, давай. И се опитаме да не повторяме грешката, която направихме от тебе. Така че тук пред полицаите в дясно минавам, изпреварвам ги. Трета, втора, трета, газ и това е. Не знам дали ладичката е на газово, като гледам как е настъпвам, вата и не върви. Не знам, но няма. Чакай, че дръпнах ръчната спирачка. Чакай, че дръпнах ръчната спирачка. Ох, бате, много ме кефи. Много ми е хубава. Ох, майко! И с тия джанти, чакай, мога ли да... Чакай, дай газ. Дай да изпреваряме това тук, колега. Чакай малко, че преди малко стана тук белята. И аз затова трета, четвърта и газ. И това е. Тук ли стана белята преди малко? Някъде в... Айде. А, така. Ей, тук някъде стана. Подминавам и продължаваме към Пловдив, мили мой. Аха, ай, тук стана. Ай, тук. На този... На това кръстовище. Айде, трета, тук правим нещо, което никога. А, чакай, то тук се отпуши леко. Леко да не се озова отново по таван. Не знам как е с завоите този мод. Сега ще го видим тук. Дали ще се опита да се прекатури в някой завой. Но е много така приятен, защото е не е много бърз. А пък същото време е така мекичък. Ей така, оп, катушка се, но не тръгва да занася, което е супер. Сега не знам, сега ще видим в този завой тук с газ. О, много приятен. На четвърта, 130, мале. Петата ни е... Аха, 130. Изпреварваме тук, Тесли, леко. Както става в
живота е една истинска ситуация, затова всеки път ви казвам да бъдете супер внимателни, когато сте на път, защото ето една така ситуация, взимане на завой с непреценена скорост, десен завой, колата поднася, идва на среща камион или някакво превозно средство, вие се опитвате да избягате и се свърнете в дирето. Наистина много ми харесва играта, защото има възможност да ни се случват такива неща, които биха се случили в истинския живот. И затова винаги апелирам, бате, когато след такъв клип, а и по време на такъв клип, че нещата, които правим тук, ги правим за да се забавляваме, а не да се не да показваме как се кара в реалния живот. В реалния живот нито едно от тези неща тук, които ги правим, не трябва да бъдат копирани, дублирани и пробвани. Аха! Така че, мили мои, още веднъж ще ви кажа да просто да бъдете внимателни, като сте на пътя, защото освен вашия живот, може да застрашите и живота на другите участници в движението. Сега давай газвате тук, защото остават още 150 км. Аз не съм спрял да се блъскам с този железен автомобил. Червен. Айде. Тук има много неприятен ляв завой, преди има много неприятен. Мога ли тук така... Не мога. Втора и трета и газ, това е. Много ме кефи. И как цъка, тук има ремонт. Леко. Леко, бате, леко. Но давам газ додолу и се чува нещо като турбинка. Няма как, батенце. Няма как. Но се чува... Си газ тук, хайде! Ще се занимавам тук с резни тирове. Тук ще моли така отляво. След 200 метра завийте надясно. И е тук някъде вече да... С 90 км в час. Завийте надясно. Ого. Господин каравана, къде сте тръгнали да отивате на почивка? То в другата посока трябва, те към морето, не насам. Леко да не ти вляза в караваната, че ще отиде плексигласа. Я да видим сега, в каква посока сме ние. Мога ли да дам мигач? Айде, чакай! А така, защо в посока София с тая каравана? Къде отиваме в София, бате? Обратно, прави кръгом и изтърва. Към морето трябва да хуцваш. Айде, газ и това е. Четвърта. 100 км. О, значи тук по магистралата със сигурност ще успеем да видим дали това... Айде! Чакай! Стига! Айде, дай му! Четвърта! Пета! А така... Лекичко с ладичката даже мога да излезне отвънка и да ви покажа, бате. Колко е добра! Леко! Бате, много е добра! Наистина, мога да е чакай да не взема мантинелата. Но мотчето е просто... Просто един път. Много ме кефи. Ха-ха, и с тия джантички, вратле, мисля, че се вързва чудесно с тия джантички. Максимална скорост 137. Дали ще завали сега някакъв дъжд? Оооо, не, моля ви се, дайте тук да не правим такива. 140 км в час. Омага, 142 с ладичката. Айде, ладичката ми! Давай, како! Ха-ха-ха, ой, братле! Оооо, шит, бро! Така, мога ли някакъв ъгъл да избера? Не по-голо да не избирам никакви агли да си карам 142 км в час. Айде, кабриото, давай! Виж, че направо ти взимам, спирам ти тока. 147, ще успеем да дигнем 150 км в час с... Бате, стой, добре, че имам отпреде брони, отзаде спойлери, че да ме държат в пътя. Бате, много е стабилен автомобил, леко. В смисъл, не мога да го пусна вулана, защото почва да играя, ама... Е много стабилен, бе, братле, 152 км в час, 153. И ако не е тук, 154. 155, ако не е тук, да трябва да спрем. Дръжте надясно и после напуснете надясно. Ога, 155 км в час максимална скорост на... ладичката, така, 10 мигач оставаме мерседеса и напускам, бате.
Тук село Труд ни остава отляво, а ние влизаме през главния вход за... за Пловдив. Втора, трета. Ляв мигач, защото съм културен. Нищо, че съм тук е бабаит. Мога ли така да си влеза така в ладичката отстрани, отзад? А, така! Много е яка, вратле. Жигули, 1300. Това ли пише? 1300... What? 1300S, може би? Ако не се лъжа, нямам представа, но нещо такова ми изглежда. Мили мои! Много е як мода. Мода е много добър. Мода е много добър, но тук някъде съм задал. Добре дошли в Пловдив, поздрави на всички от Пловдив. Аз съм задал тук. Продължете направо. Някъде е една бензиностанция, в която да отидем и да напълним малко пропан бутанче. Защото предполагам, то автомобил е. Връщте вляво. Бате, и после завиете наляво. И какви бори има отзаре. Бате, направо е скандал. А тук ли трябва да завиете наляво. Мигача му работи. Достигнахте целта. Какво е това тук? Открих се трудова борса. Ами то да си намеря работа. Аха, така. А то знаете ли, че там пък долу имаше едно друго място? Чай се. Ще мога ли тук след автобуса? А, той автобуса. Айде, бе! Айде, първо, второ. А, тук... Да. Тук сме точно наляво за центъра. А тук тази бензиностанция по принцип е Лукойл. Мале какво задръстване има тук. Но чакайте, сега имаме възможността да разгледаме въртле. Много е як. Я мигач. Ляв, десен. Ога. Много е добра. Тия фенове, те от вас, които са феновете на тези автомобили, защото съм сигурен, че има такива. И също така съм сигурен, че много ми харесал мода. Неизправност на превозното средство. Чакай. Да, 1300S. Ага. Значи тук ще дам ляв мигач. И знам, че е оп леко. Знам, че тук даже има и автомивка. Така че, мили мои, това ще бъде всичко за това видео. Виж тук къде има. Поправи то. Не знам. Прегледи. Омага. Мисля това да бъде всичко за това видео. Разбира се, ако ви е харесало, не забравяйте да натиснете лайк бутона, не забравяйте да се абонирате за канала и не забравяйте да бъдете добри и да бъдете отговорни на пътя, просто защото от това зависи вашия живот, зависи живота на хората в останалите хора в движението. Те неща ги правим тук само за забавление и за удоволствие. Бъдете добри, бъдете отговорни и ще се видим в следващото видео. Не знам кога ще е то, но ще бъде скоро. Айде! Чао!